Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Връщаме се в зала Владислав на комплекс Черно море в морската ни столица, където ще проследим и второто полувреме на първия двубой от деветия кръг от редовния сезон на Националната лига по футзал между отборите на Черно море Мания и ФК Русе. Чухте сигнала на двамата серии Триян Енчев и Красимир Николов. Делегат на Българския футболен съюз Пламен Хаджийски. Домакините от Черно море Мания в черно и оранжево. Гости от Русия в бяло-червен спортен екип. Аз съм Красимир Николов, а мой гост-коментатор отново е Симеон Христов, който очакваме последни новини от столичното дерби между Левски и УНСС, които завършиха при един на един първото полувреме. Сега стартира и второто час в столицата. Ето и тези, които започват за Черно море Мания. На вратата с номер 21 Станислав Иванов. Пред него с номер 11 Драго Младенов, 9 Джамбазов, 5 Георги Танев и 10 Петър Радев. Бих казал втората четворка на маняците. Така е предпочел наставника Милош Чудорович. За ФК Русе наставникът Калоян Георгиев. На вратата с номер 12 виждаме за първи път Росен Радославов. Пред него с номер 10 капитана на тима Мартин Нетков. С 88-ми Калоян Петков. Недоволство сега от щаба на русенци. 99-ти е Мартин Иванов. И номер 9-ти Живко Парашкелов. 1-0 за Черно море Мания. След първото полувреме, след попадането на Дима Жучук, 10-та минута, трябва да отбележим, че 4 пъти на пречната града спаси вратата на Русе от второ попадение. Сега капитана на русенци отлично Нетков се справи възможност. 2-1 за ФК Русе, шут и между краката на Станислав Иванов. Резултатът е изравнен в тази 21-а минута. Голмайстор с номер 99 е Мартин Иванов. Така че интригата се завързва. Добро начало на втората част. Явно поддържаш отбора на ФК Русе. Това е, да, хубавото е, че влезе гол в една от двете врати и се надяваме сега, когато резултатът е изравнен, и двата отбора да търсят максимално агресивно победата и да стане наистина двобоя още по-интересен, двоостър. Като че ли малко по-мотивирани започнаха играчи на Русе втората част. Втората игрова четворка на Черно море Мания започна от началото на тази част. И много интересно по атаката, от която се стигна до гола, беше всъщност контратака, тъй като играчите на Черно море Мания пропуснаха да си подадат успешно топката в фаза нападение и се стигна до контратака, в която отборът на Русе чрез Мартин Иванов стигна до изравнителен гол. Хубав гол, разбира се, така трябва да отчетем и до някъде грешката и на вратаря Станислав Иванов, който допусна да му бъде отбелязан гол между краката, което не е много окей. Трябва да също така да отбележим, че в отбора на Русе е направена това май е пета града, ако не ми лъжи паметта. Отбора на ФК Русе е извършил смяна и на вратата вместо Асен Матеев е другия страж Росен Радослав. Сега отново именно голмайстора на Мартин Иванов на русенци на земята след нарушението, което извърши Георги Танев. Така, добро начало за ФК Русе през втората част. Винах реакция веднага от Милош Чудорович. Опасна игра, да, точно така. Веднага номер 9 бе вдигнал високо крак. Продължават тези, които започнаха второто по време да са на терена за Черно море Мания. Същата и ситуацията в ФК Русе. Станислав Иванов този път уверен. Добра игра на Младенов. Сега успя да отнеме топката. Възможност за шут на Радев. Блокиран. Отново нарушение на Радев. Ето тук страстите леко така се нажежават. Жил картон за номер 10 Петър Радев за нарушението срещу Мартин Иванов. Сега
ще се успокои малко на пейката той. Накуцвайки напуска голмайстора на Русе. Които определено по доста по-различен начин подхождат в началото на тази втора част. Така виждам усмивки по лицето на Симеон Христов. Ще споделиш на уважаемите зрители? Да, харесва ми това, че с началото на новата календарна година и така и подновяването на първенството, особено във Варна, има така значително по-голям брой зрители, което ние с теб така на няколко пъти подкамвахме да се случи. Надяваме се това да, тази тенденция да продължи за бъдеще. Така виждаме и малки лица в залата. Нека наистина това внимание към състезатели, хора от отборите и организатори да продължава в този дух. Аз мисля, че те го заслужават. Казвам го за пореден път и така продължавам да смятам, че само това е начина, по който един спорт може да се развива в посоката напред. Така аз останах спечелен, че друго така те развесели, но сега да видим първата четворка отново за Черноморие Мания и вижда само с влизането си, създаде две много бързи атаки и опасности пред вратата. Тук сарийски сигнал, да. Трая Ненчев веднага отбеляза. Недоволно са от щаба на русенци. Мисля, че много точно са риско отсъждане. И сега възможност, ето, консултират се. Отлична възможност за маняците да отново да излядат напред в резултата, ако успеят да осъществят една от заучените си комбинации. Да видим коя от тях ще изберат. Милош Тодорович сега дава някакъв знак. А сега усещам, че има промяна в столицата. Да, в средата на втората част Унесе повеждат отново в резултата и вече водят с 2 на 1. Интересно развитие на двобоя в София. Унесе се поведе, Левски изравни и сега отново състава на Унесе излиза напред 2 на 1 в резултата. Да видим сега обаче тук една от най- така да видим дали Костич към Пламен Стойков, но като че ли не бе по най-добрия начин така извършена тази комбинация, но в крайна сметка пропиляха много добра възможност домакините от Черноморе Мания. В тази трета минута на второто полувреме, доста разсеяна игра сега от русенци. Може би е редно да отбележим за зрителите, че на полувремето в залата се появи всъщност основателят на отборът на Черноморе Мания. Това е бившия рефер Мартин Балу, който преди 10 години основа този клуб с идеята да развива именно футзал. И мисля, че така... Не знам какво точно се случи. Дали имаше съприкосновение между Станислав Иванов и Живко Парашкелов или при падането Живко Парашкелов получи контузия в областта на лявото си коляно. Не мога да бъда категоричен. Вдигна ръка. Исках да се върна на мисълта. Мартин Бобов, който създаде този клуб, мисля, че така, след няколко много успешни сезона, в които отборът даже стигна и до финала на държавно първенство, така имаше едно известно затишие, бих казал. И през тази година отбора наистина показва много сериозно развитие, за което можем да поздравим него и всички, които работят с клуба. Да, наистина заслужава адмирация Мартин Балов за 10 годишната одисея, която така успя да осигури на Черноморе Мания. Да им пожелаем поне още толкова да бъдат фактор в Националната лига по футзала и не само там. И на европейската сцена, ако успеят да стигнат. Видяхме сега, че напуска терена. Наистина, при падането си явно е получил някаква травма, но доктор Ташев веднага компетентно по най-бързия начин успя да неутрализира болката и футболиста на Русе Дима Жилчук сега. Хитър пас към Кара Георгиев. Усетите се обаче да малко по-къс се оказа той. Виждаме, че Тодор Тошев се по-усилено загрява. Надявам се и да го видим в игра в оставащите минути. Зависи от развитието, може би, на резултата.
Костич очаква да стреля сега, отлично изпълнение. Втори гол на Дима Жилчук в тази 24-та минута и отново Черноморе мани за напред в резултата. Добра комбинация. Много заучено положение. След така добра, доста добра постройка в нападение след тъглов удар. Стигнаха до гол отборът на Черноморе мания, макар че и при тази ситуация лично според мен можем да отдадем в кавички казано заслуженото на вратаря на ФК Русе, който тази топка според правилата, тренерските правила в играта, трябваше да бъде отразена от него. Все пак да спомнем, че това е втория вратар, така поне започна второто поведение Росен Радославов, но едва ли омаловажава факта. Сега отново Жилчук, отлична възможност, този път се реваншира стража на русенци. С крак добре блокира удара на украинеца, който предвещаваше трето попадение в неговата врата. Значително по-интересно започва това второ по време. Надявам се така и да продължи. И до края на двобой отново поредния самостоятелен пробив на капитана Мартан Нетков. Отново Дима Жилчук сега в центъра на събитията. Пламен Стойков. Да видим сега, привиквани са от Красимир Николов. Моя съфамилник. Да видим, ще има ли жълти картони на двамата. Или снисхождително, така забележка, може би. Май ще се разминат с декориране в жълто. Излишни нерви, според мен, от Мартин Нетков. В случая нямаше някаква умисъл от страна на Дима Жилчук, макар че го познаваме много добре какъв фитил е. Пламен Стойков сега задържа. Отново се опитва да владеят повече топката и да стигнат до повече опасности. ФК Русе след бурното начало, като че ли отново се прибрава в собствената си половина. Марко Костич сега. Очакваше нарушение тук. Грешка на Стойков и възможност сега на другия капитан. Отлично Мартин Нетков изравнява резултата в тази 25-та минута. Така спокойно приема изравняването Милош Тодорович. 2 на 2. Много бързо си размениха по едно попадение двата отбора. На какво даваш на грешката на Стойков или попадението на русенци? Ами, в футзала често се случва да загубиш топката в толкова предно поле, на предната част на атаката, почти в 10-тия метър на противника, но според мен тук проблема по-скоро е, че бързината на Мартин Нетков с топка спрямо догонващия Пламен Стойков беше доста голяма като разлика. Той имаше достатъчно време добре да си обработи кълбото и мисля, че отново Станислав Иванов наизлязал един срещу един срещу него играч на противника. Не се намеси по най-убедителния начин. Така че отбора на Мания получава втори гол почти по идентичен начин след доста груба грешка в нападение и изключително лоша транзиция в фаза защита, от нападение в защита, което им коства вече втори гол. Така, виждам, че речникът се обогатява с нови и нови термини. Предполагам, че продължава да бъде 2 на 1 за УНС срещу Левски. Не си казвал, че има промяна. 14 минути до края на тази среща, която започва да става все по-интересна между отборите на Черноморе Мания и ФК Русе. 2 на 2. Наистина доказва с играта си, с поведението на терена Русе, че наистина е приятната изненада в тази годишното издание на шампионата в Националната лига по футзал. По-затворено, по-прибрано започнаха русенци, но постепенно видяхме, че могат и да атакуват. Доказаха го на два пъти. Все пак трябва да отчетем, че шанс е на тях на града, след като на пет пъти гриите ги спасиха през първото полувреме. Отново първата четворка на домакините в игра. Карагюргиев сега. Хубав пас към Дима Жилчук. Стреля Пламен Стойков. Отлична възможност, но с левия крак пропиля. Прекрасна възможност.
два пропуска на Пламен Стойков. Нещо необичайно за него, чисти позиции. Така виждам, че и другата четворка сега на Черноморе Мания готова да се появи в игра. Няма промяна на дербито в столицата. Сега неточен пас на Карагеоргиев към Пламен Стойков. За Русия също. Преди малко бе извършена смяна. Грешка и на Марко Костич, защитиха грешките в състава на маняците и това предполагам ще даде нови възможности за отбора на Русия. Пламен Стойков сега добре пресече. Тръгва сам между двама. Бързо обаче успяха да се прегрупират русенци във фаза защита. Жилчук тогава все по-приятно впечатление ми прави с играта си в защита и да, абсолютно. Дали пък няма да видим другия наш познайник Добромир Господинов на вратата след тези две не особено, както и ти каза, успешно намеси на Станислав Иванов? Ами, с оглед на това, че той почти е застанал като Владимир Илич Ленин неподвижен в един ъгъл, едва ли Милош Тодорович си позволи да го пусне без да е позагрял малко в игра. А пък аз мислех тъкмо да кажа, че българското първенство все повече заприлича на испанското и по още една причина. Ние с теб си говорихме миналата година за равностойното, за изравнените сили по подобие на най-силния шампионат в Европа и в нашето първенство държавно отборите с много изравнени сили. А другото, по което си приличаме, е, че по подобие на тях и ние в още първия уикенд на след новата година подновихме с кръговите от държавното първенство. Вчера в Испания Барселона шампиона направи грешна стъпка. Знам, че си запознат с това един на един. След като така много така сложен матч срещу отбора на Картагена, водеше с 1 на 0 и в края допусна изравняване. А пък другия фаворит, да, знам за твой отбор Интер Мовистар, който ще играе обаче утре. Днес Опосо Мурсия се върна на победния път след успех с 6 на 1. Така това за испанските матчове, които знам, че седиш много така, много така изкъсо по подобие на нашия шампионат. И там точките между първите и догонващи отбори са много близки. Аз мисля, че единствената прилика е, че сме започнали в първия уикенд. Останалите прилики не задълбаваме, но да, отново благодарим за професионалната информация на Симеон Христов, който дори мисля, че имаше желание да наблюдава някои от двобоите на живо в Испания, но мисля, че объркани полети нещо му попречиха да стори това. Марко Костич сега за атака за Черноморе Мания. Рикошет, изненадващо, трябва да отбележим между време от две отлични намеси на Станислав Иванов, който бе погледнат строго от тук на 2 метра пред нас е съпругата му. Така че явно има влияние и със сигурност се оказва отлично изпълнение сега на Пламен Стойков. И резултата става 3 на 2 за Черноморе Мания. След няколко пропуска капитана на маняците в тази 28-ма минута отново извеждат има си напред. Така че Милош Тодорович малко по-спокойно може да диша. Макар че за него трудно може да се каже това нещо. Ядосан пак е наставника на русенци Калоян Георгиев. Оправдават се очакванията за този интересен двубой и за равностойността на отборите. Както каза и Симеон Христов. И по това си приличаме явно с испанския елит. Сега възможност има ли нарушение тук с известно забавяне. Трайанчев отсъди това нарушение на границата на наказателното поле. Имаше известно колебание. Интересна ситуация. Да видим какво може да очакваме тук от русенския тим. Вероятно, от начина по който се подреждат и си говорят Мартин Иванов и Мартин Нетков, вероятно ще последва положение, заучено положение. Да видим какво ще бъде то. Мартин Иванов има много силен удар с левия крак. Така и стана, но директно, без пас се стигна до този удар, който беше париран от Станислав Иванов.
Стигнаха до, отново след статична ситуация, стигнаха до гол играчите на Черноморе Мания, което трябва да го отразим. Отново след корнер се стигна до добавката на капитана Пламен Стойков, който бе така изключително съобразителен в, в наказателното поле. И повеяха с 3-2. Остават достатъчно време отборът на Русе отново да се върне в срещата или пък ще видим за първи път маняците да поведат с повече от един гол. Наистина много са варианти. Сега Джамбазов тръгва напред. Упрете се тук в индивидуален пробив и топката му бе отнета. Много капитана на Русе. Този път Георги Танев успя да изчисти. Ами да, няма какво да губят гости от ФК Русе и със сигурност мисля, че ще видим по-активни действия от тяхна страна в последните 11 минути на този двобой. Удар отново внимаваше Станислав Иванов. Успя да отбие топката. Изобщо след двете попадения стабилизира представянето си. А виждам, че вече в залата в дъното започва загрявката и на участващи отбори в следващия двобой. Това е, бих казал, сблъсък на морската столица между лидера Черноморе и шампиона Варна Сити. Така че също ни очаква един много интересен двобой. Сега отново възможност за заучено положение. Не успяха. Не особено добро спиране на гърди от страна на голмайстора на русенци Мартин Иванов. Поредица от карамболи. В крайна сметка отново продължава атаката на Русе. Внимаваше тук. Опит за техничен прехвърляш удар. Ти падаш лист от страна на вратаря Радославов. Така като желание е добро, но като изпълнение не е по най-добрия начин. Опит за технична игра на Джамбазов. Не особено успешен. И отново Русе в атака. Много е подвижен играч с номер 88 Калоян Петков, но не пак особено ефективен. Възможност сега отлична за Джамбазов и бележи четвърти гол в тази 30-та минута за отбора на Черноморе Мания. Добро изпълнение на младия Станислав Джамбазов и тук прогнозата на Симеон Христов се оказа правилно. За първи път от началото на двобоя маняците повеждат с 2 гола разлика. Интересна ситуация. Преди около минута само дано няма нищо сериозно, тъй като Мартин Рачев, ако не ме лъже, ако не се лъже от тук, което гледам, доста сериозно, изпитва доста сериозни болки и така се превива на игрището. Не виждам доктор Ташев в залата, може би. Той е там всъщност, много се извинявам. Тъй като много е неприятно, когато даден състезател изпитва такава болка и дано наистина всичко да е наред с него. Или ако има нещо, то да е наистина съвсем безобидно. Така това медицинско прекъсване пък Милош Тодорович го използва, за да даде така гратис, без да вземи тайм-аут, наставление на играчите си. Можем да кажем, че отборът на Русия допусна така грешка и се стигна до доста неприятно. Той не може да стъпи на десния си крак. Наистина да пожелаем на Мартин Рачев абсолютно така ситуацията да бъде максимално безобидна за него. Но аз исках нещо друго да кажа. Направим впечатление, че преди около минута при една от ситуациите пред вратата на Русе техният капитан Мартин Нетков извика, че трябва да бъде заменен вратаря и това в момента се случи. Отново под рамката се връща Асен Матеев. Вероятно така, функциите, които изпълнява Мартин Нетков, са доста повече от капитански в отбора. Да, сега отново възможност този път удрът на
Радев мина в страни от вратата. Явно Асен Матеев наистина е първия избор и щом така капитана, той ти каза, дал сигнал. Интересно е как върви другия двобой, дори си. Проследяваме сега атаката на русенци. Поредица от рикошети и в крайна сметка много неточен удар на номер 99 Мартин Иванов. Все пак отново давам думата на Симеон Христов да обобщи столичното дерби. Ами победа за отбора на УНСС 2 на 1. След като през първата част двата отбора се размениха по един гол, отново първо студентите поведаха. Втората част белязали втори гол и с това така взеха столичното дерби. И така важни три точки в битката за първите четири места. Към този момент така се очертава пет отбора. Много гол за отбора на Черноморе Мания регистрираме. Петър Радев е негов автор. Класически гол за футзала от преди 22-24 години. Пас през цялото поле и силен удар на задна града. Да, наистина. Интересно, не си след тези три точки. Вече се изравнява с лидера Черноморец по 14, но Черноморец ще играе след буквално броени минути срещу Варна Сити. Явно няма да е доволен Милош Тодорович от това развитие на нещата, тъй като дори при очертаващия успех за Черноморе Мания, те ще останат на трето място с 13 точки. Четвърти ще бъде Левски с 11, а русенци най-вероятно ще се останат пети с 7. Докато ако отборът на Варна Сити така успее да изненада лидера с добрите игри, които показа напоследък, така отново ще се остане на дъното, но пак интересно, наистина много интересно това първенство. Все пак отбора на ФК Русе заслужава адмирациите, като до, бих казал, до преди няколко минути резултатът бе равен, само за 7-8 минути Черноморе Мания стигна до 3 безответни гола, дело на Стойков, Джамбазов и Радев. А след тази контузия на един от основните играчи Мартин Рачев, виждам, че се така загря се треньора Калоян Георгиев. Надявам се, ще ни обясни след около няколко минути така на какво ще удари тази загуба. Прекъсване сега. Смяна на топката поиска капитана на Русе. Може пък с тази новата да ни върви повече в последните 5 минути. Се по-усилено, както и ти го сравни с вожда на Съветската революция. Домибор Господинов загрява. Много силен шут, но право в тялото на Станислав Иванов. Отличен пас сега към Джамбазов. Опита се. Нарушение срещу вратаря Асен Матеев. Да, нямаше никакъв смисъл от този опит за отскок на Джамбазов. Добре го парира Матеев. Но, както забелязахме вече, строгия поглед на трибуните, явно така вдъхва увереност на Станислав Иванов и така може би ще му дадат и отдих дори. Съблича се Добромир Господинов. Явно сравнението с Ленин го е подразнило и наистина сега ще е амбициран се. Още не е сигурно дали ще го видим в игра, но остават. Няколко минути до края. Втората четворка, т.е. не, тук вече е комбинирано, тъй като Дима Жилчук е в игра заедно с Младенов Радев и Джамбазов. А сега виждаме, че ще има явно тайм-аут за Русе. Изключително несериозно изпълнение на Джамбазов и това дава възможност за прекъсване от страна на Калоян Георгиев. Какво ли ще промени? Не знам, но при 2 на 5 така, какво според теб мога да се подобри в играта на ФК Русе? Еми, далеч съм от това да давам оценки, съвети какво точно трябва да променят и какво ще се промени, но
те общо ето тук нататък може да се каже, че почти няма какво да губят, тъй като изоставане с 3 гола малко 8 минути до края на срещата е така доста сериозно, още повече, че отбора срещу себе си имат така достатъчно солиден отбор, какъвто е Черноморе и Мане. Не знам дали ще опитат да изварят своя страж и вратар и да пуснат на негово място друг полеви състезател. Наистина нямам представа, но мен ми прави впечатление по-скоро от това, че така вече загряват другите два отбора и наставника на Варна Сити, Димитър Кръстев, с папка, с дъска, с потници, с изключително сериозна осанка, отново е в залата и се подготвя така за поредната доза лекция треньорска на тема футзал. Надяваме се всички, които ще станат да гледат и следващата среща, наистина да бъдат доволни от това, което ще видят от негова страна. Добромир Господинов наистина загрява доста по-сериозно от преди от 5-6 минути, така че може да предположим, че е възможно да получи и той възможно за няколко игриви минути на площадката. Трима на един атака за Русия, да видим. Гол! За повереден път отборът на Черноморе Мария допуска гол след изключително груба грешка. И по-скоро не толкова от грешката, която допуска, тъй като Пламен Стойков сбърка топката на 9-я метър на противника отбор. Транзицията в защита беше доста катастрофална и се стигна до трети гол в тяхната врата. Също така, друго интересно нещо, което и ти щеше да отбележиш, аз съм сигурен. Много така бурната подкрепа от страна на Мартин Балов към своите играчи, който след отбелязването на четвъртия и петия гол силно викаше, че така крещеше, че трябва да обърнат внимание на защитата, но явно не се чува в залата и така не са го взели под хватите. Еми, публиката се увеличава, нормално е. Много емоции. Надявам се да наистина за втория двобой да бъде още повече. Много професионална загравка от страна на Черноморе забелязвам, докато малко по-волейболно те карат селекцията на Димитър Кръстев, който, както и ти каза, с много сериозен арсенал, потници, папки, табла и така нататък, но сега да, от езика на тялото му разбирам, че внимателно бистри тактиката. Има леко отпускане преди си на Черноморе Мания. При 5 на 2, вече 5 на 3. Няма какво да губят наистина. Възпитаниците на Калян Георгиев, който ги призовава да пресират високо съперника. Нарушение сега. Може би авантаж бе пуснат тук. Пламен Стойков безадресно. Надявам се този път отбора на Варна Сити да не е само с една или две резерви, както се случи в столицата. Доколкото виждам, са успели да картикират двамата чуждестранни състезатели, които ще им научим имената след края на този добой при началото на следващия. Тъмнокожите футболисти, един от които според мен ще влезе в игра наистина, ако има крещяща нужда от това. Виждам и още един нов състезател с номер 11, който поне аз до сега не съм виждал в отбора на Варна Сити. Това, което загряват и така, ние доста сериозно анонсираме следващия двобой, все едно на игрището ще излязат и Опосо Мурсия и Интер Мовистар или Динамо Москва и Спартак Москва, но отбора на Черноморе футзал така според всички и според селекцията, която направи този клуб, така сочен за наистина, те са и лидери в първенството, са сочени за фаворити и е нормално така тяхната загравка да бъде наистина далеч по-професионална. Както и ти забелязвам, наистина един от тъмнокожите футболисти, да не казвам по-друга дума, мисля, че доста така по празниците е попрекалил, надяваме се, но сега опасно атака отново за Маняци, добра намеса на Асен Матеев, но пък с тези екзотични попълнения, както и ти каза, Димитър Кръстев явно наистина с горда осанка ще влезе в този двобой. Видяхме, че за първи път в игра за Черноморе Мания се появи Тошев,
А сега отново Пламен Стойков завършва една прекрасна атака. 6 на 3 за Черноморе Мания в тази 35-та минута. Така кратък лъч надежда за русенци, но угасна много бързо. Както така някои футболни класици обичат да казват, срещата стана контра-реконтра и в случая от това нещо позитив излякоха състезателите на Черноморе Мания и Пламен Стойков реализирано. Нормално е, двата отбора хвърлиха доста усилия в срещата до сега. Поумориха се и затова често се получава в нападение един отбор да има числено предимство. Ето и сега, ако се получи този пас, много, много добра намеса на Добромир Господинов. Успя да играе с топката преди Живко Парашкев. Така току-що появили се Добромир Господинов, явно къса с много енергия. Тошев обаче отново получава персонални указания от Милош Тодорович. Аз се сетих нещо друго. Възможно е смяната на вратарите в отбора на Черноморе Мания да е продиктувана от това, че времето напредна. Знаем, че колкото по-късно става, толкова повече така му се приспива на Станислав Иванов и е възможно Милош Тодорович този път да вземе мерки спрямо тази опасност, така да ви кажа. Да, представя си, ако е късен мача на отбора на Черноморе Мания, какво ли ще чуем по адрес на Станислав Иванов, но това е за сметка на колегата Христов. Не знам. Ако продължим в същия дух, наистина наблюдавайки работата на Стойчо Стойчев, мисля, че оператора на двобоя може съвсем спокойно едновременно с работата си тук да предава, да кажем, и какво се случва на площада в град Варна, където също ще има движение. Изключително професионалист, само с едната си ръка успява да следи срещата. Така, след това лирично отклонение отново се връщаме на терена, където 4 минути преди края имаше така спорна ситуация пред вратата на ФК Русе. 6 на 3 за Черноморе Мания. Излишни нерви от двата отбора. Дима Жилчук сега отново явно опитва се да миксира двете четворки. Милош Тодорович, Костич и Жилчук от първата с Джамбазов и влезде преди малко Тодор Тошев. Сега обаче атака за ФК Русе. Опит за индивидуален пробив. Дима Жилчук отне топката. Тук трябваше да подаде малко по-рано. Възможно за Тошев сега. Личи се, че не е в кондиция. Да, като идея добре, като изпълнение много зле. Но надяваме се да с течение на времето да си върне игровия ритъм, който го е позагубил в морето. Не рискува сега Асен Матиев и реши да изчисти топката Марко Костич. Така, за сравнение, 8 гола наблюдаваме през това второ полувреме, което още не е завършило. Само един през първото. Отново капитана на русенци в игра Мартин Нетков. Грешка, 2 на 1 сега възможност за Костич. И технично изпълнение на Марко Костич. 7 на 3. Един от най-резултатните двубои в редовния сезон на Националната лига по футзал. Обелязваме и асистенцията на Тодор Тошев. Как ще коментираш това седмо попадение на маняците? Ами, отбора на русенци тръгна доста, може да се каже, ва-банк нападение. Поумориха се играчите в бели екипи и така допускат поредна контратака с числено предимство за отбора на Черноморе Мания и те отново реализираха, тъй като този път Тошев, за разлика от предния, когато идеята му беше страхотна, но не се получи подане, този път изчака много правилно Марко Костич да прелее и подари му топката, пък за опитен създател, какъвто е Марко Костич, остана далеч по-лесното да реализира. Мисля, че така по-позитивната новина е хвърлен по едно око. Контузения
Мартин Рачев, като че ли започна леко да стъпва на крака си. Надявам се, че наистина момчето ще бъде далеч по-добре. Доктор Ташев и, разбира се, дежурният делегат на срещата, който просто е навсякъде в залата. Даже очаквам всеки момент да започне да загрява с един от двата отбора. Наблюдава ги зорко и загряващи, и играещи отбори. Изключително професионално отношение, което е похвално. Така наистина, да. След като шефа на зоналния съвет Георги Мирчев видя, че всичко е наред и видя кой е дежурен делегат, напълно спокойно си тръгна се първото по време, остави всичко в ръцете на Пламен Хаджийски. Сега нарушение на Георги Радев, отново оставаше сам срещу русинския тим. Но виждам, че Милош Тодорович дори при 7 на 3 отново така нещо е все още недоволен. Максималист е сръбския специалист. Отново се пресрещнаха тук много лошо. Двама играчи на земята сега. С номер 8. Александър Иванов за Русия и Дима Жилчук. Мисля, че няма нищо сериозно. 2 минути, 22 секунди. До края на тази среща, в която вече всичко е ясно. Борът на Черно море Мания постига поредна победа и ще се скачи на третата позиция, изпреварвайки състава на Левски. Отново Милош Тодорович с поредната си лекция. Нарушенията са 4 на 2, но мисля, че и в този матч няма да гледаме дълга дуспа, както се очертава пока спокойни последни 2 минути. Както и анонсирахме вече на няколко пъти следващия двубой, така естествено да обърнем по-голямо внимание на екзотичните попълнения на Варна Сити. Смел Христо спомена, че има и още един нов играч. Да видим, значи наистина Димитър Кръстев през празниците, докато другите се празнували, той е селектирал. Така че ще видим какво ще ни изненада наставникът на Варна Сити. Така. Промяна в тактиката на Черноморе Мания, забеляза правилно. Да, интересен тактически прием. В случая ще бъде по-скоро за да задържат топката отборът на Черноморе Мания. Даже мисля, че не е точно да задържат топката, тъй като комфортно им е пренатал 4 гола. По-скоро за да тренират разиграване с пети полеви състезател, не точно да задържат топката, тъй като не мисля, че може да се случи нещо драстично до края на двубоя в следващите минути. Получим се разиграването и отиграването на Станислав Джамбазов няма нужда от коментар, въпреки че пасът на капитана Пламен Стойков според мен не беше абсолютно прецизен. Много груба грешка. И нов пропуск на Станислав Джамбазов. Аз мисля, че въпреки че това не е хубаво, се казва отбора на Русия, като че ли се примири с загубата днес. Нарушение има тук. Да, от Сърго Трянинчев. Жоро Карагеоргиев, поне аз доколкото чух, се опита да подреди съотборниците, така че първо да изнесат топката и след това да се подредят в предно поле, за да заразиграят и да оттренират евентуално игра с пети полеви състезател, но честно казано, нито нещо се получава, нито не знам дали това е било да държат топката 2 минути без да разиграят. Не знам дали това е било тактическото напътствие на Милош Тодорович, нямам идея. Резюме на матча? Да. Според мен отбора, който повече заслужаваше в този двубой спечели, освен че вкараха 7 гола, мисля, че 5 гради удариха играчите на Черноморе Мания. Мисля, че така, определено бяха отбора, който с повече идеи в играта и с повече тактически умения ще стигне до трите точки. Разбира се, много така поздравления за Мартин Нетков и момчетата от Русе за старанието, за това, че дълго време държаха матча така, с сериозна интрига.
Така, аз благодаря на Симеон Христов. Ще му дам кратък отдих да поеме въздух преди вторият двобой. Остава проени секунди до края на този двобой, който вече е ясен. Крайният изход, серия Матери Черноморе Мания срещу ФК Росе. След малко ще се опитам да ви направя съпричастни с съмнението на двамата треньори, Калоян Георгиев на ФК Русе и на Милош Тодорович, който със сигурност би трябвало да бъде доволен. Последния разиграват, наистина печелят време маняците. Кара Георгиев не бърза. Добра тренировка при такава ситуация, 5 на 4. И в този момент продължава и последния серийски сигнал. Черноморе Мания победи със серия Матери ФК Русе в първия двобой от деветия кръг на Националната лига по футзал. Сега очаквам и коментарите на двамата треньори. До мен е наставникът, предполагам щастлив, Милош Тодорович. Убедителна победа, 7-3, първа за 2020 година. Доволен си от победа и от резултат? Да, доволен съм. Битна е победа, ер пак е утре много потруден меч от Данаске. Свака част на момчета от Русе. Дали са свой максимум и той е отбор, кой иде напред. Така, първото по време до 30 минута беше така равен резултат. На какво го отдаваш? Па, равен резултат бил, сме ми държали неки баланс да всички футболисти играю подъеднако, да би била повеча почивка за утре меч. Ще успеят ли да се възстановят? Па, надам се да хоче. Благодаря на Милош Тодорович, честито за победа. Сега очаквам до мен и наставникът на ФК Русе, Калоян Георгиев. Господин Георгиев, така бих казал, мъжка игра от страна на Русия до към 30-та минута. На какво отдавате след това? Спад или на какво? Не, може би поздравявам първо отбора на Мания с победата. Индивидуални грешки. Значи ние направихме технически грешки просто. И оттам допуснахме, върнахме се в отбана два мача. Две контри за нас. Вместо ние да вкараме гол, получихме и оттам вече в банка. Ще успеете ли да възстановите няколко часа така до следващия матч? О, да, разбира се, само един контузен, може би. Как е състоянието на мача? Ами, изкълчен глезен, казах. Ще видим как е това. Гледаме напред, играем мач за мач. Мисля, че все пак показваме, че Русия развива футзал. Много благодаря, надявам се, пожелавам ви успех в сутрешния двой. Това бе Калоян Георгиев. Уважаеми зрители на BMB Action TV, след кратка пауза отново се връщаме тук в залата да проследим и втория двобой от днешната програма между отборите на Черноморе и Варна Сити.